Точно така. Това е приятелство. Готови си? Учите. По National Geographic. Аз съм Хагин Маршал. Работим по най-сложните инженерни задачи в живота си. Колко трудно може да е. Веднага ела с мен. Това не е правилно, Фреди. Колко трудно може да е. Всеки вторник по 22 часа по National Geographic. Почти 2000 години християните почитат мъчениците на римските гонения. Сега ние разкриваме мощите на двама древни светци. Свети Хрисан и Петър. Но каква история ще ни разкажат тези свети мощи? National Geographic ще потапя дълбоко в края Рим, за да провери дали съвременната наука може да разкрие факти за вярата. Наука за светците. По 21 часа по National Geographic. Това е светът, както не се и да го разкривате. Сега не следващата голяма част.